Емоционалното ни здраве пряко влияе на това как се чувства и функционира останалата част от тялото ни. Научно е доказано, че нашите вътрешни преживявания, проблеми и чувства водят до физически заболявания. Важно е да осъзнаем, че в основата на психосоматичните заболявания стои не стресът и конфликтите сами по себе си, а начинът, по който реагираме на тях. Какво можем да направим? Първата стъпка е да се научим да разпознаваме, когато сме пред прекомерен стрес. При жените признаците на стрес често включват умора, въпреки че сме добре отпочинали, раздразнителност, особено от най-близките до нас, подуване на корема и промени в цикъла. Признаците и симптомите на стреса при мъжете по-вероятно е да включват болка в гърдите, повишено кръвно налягане и промени в сексуалното желание. Симптомите на стреса също се различават и по възраст. Признаците на стрес, например при тийнейджър, могат лесно да бъдат пропуснати по време на промените в настроенията по време на пубертета. Без значение какво ни тревожи, важно е да намерим инструменти и методи за справяне, които да помогнат за противодействие на негативните емоции. Източните лекари казват, че ако остане в една негативна емоция повече от 2 години, тя се материализира в тялото. Хубавата новина е, че можем успешно да използваме етеричните масла за емоционалното ни здраве, като така създадем усещане за спокойствие и благополучие, от което трудно да излизаме и лесно да се връщаме. Всяко етерично масло има свой уникален химичен профил, но доста от маслата могат да бъдат категоризирани като притежаващи подобряващи настроението или успокояващи свойства. Ето кои са най-добрите етерични масла за емоционално здраве. Топ 5 масла за подобряване на настроението и повдигане на енергията са следните. Див портокал. Енергизиращият, ревитализиращ аромат на етеричното масло от див портокал може да ни осигури енергия в ден изпълнен със стрес. Дивият портокал има освежаващ аромат, който помага да се вдъхновят чувства на енергия, спонтанност, радост и изобилие. Следващият път, когато искате да се развеселите, оставете яркия аромат на дивия портокал да действа. Мента. Със свежия си аромат ментата може да се използва локално през целия ден за повдигане на настроението и подсилване на концентрацията. Известна като маслото на веселието, ментата внася нов живот в сърцето и ни напомня, че животът може да бъде щастлив. Ободрява тялото, духа и ума и ни напомня, че можем да посрещнем живота без страх. Силата й проличава по време на депресия или загуба на смелост, като ни напомня за радостта от факта, че сме живи. Осъзнатата употреба на мента ни помага да се изправим пред реалността, да посрещнем емоционалната болка, да я приемем като наш учител и да я трансформираме в градивна сила. Ментата носи радост на сърцето и душата. Цитрус Блис. Този бленд обединява 7 цитрусови масла, за да спомогне за насърчаване на позитивно отношение и създаване на блажена среда. Чрез комбинирането на приповдигнатите аромати на дивия портокал, лимона, грейпфрута, бергамота, мандарината и клементината, Цитрус Блис помага за подобряване на настроението и насърчаване на весело и приемащо отношение към всяка ситуация. Cheer. Като част от системата за емоционална ароматерапия на доTERRA, блендът Cheer помага за насърчаването на чувствата на оптимизъм и радост. Когато изпитваме негативни емоции, които ни карат да се чувстваме потиснати, тъжни или тревожни, свежият аромат на Cheer ще помогне да насърчим чувството на бодрост, щастие и празник. Motivate. Motivate е перфектна комбинация от цитрусови и ментови масла, като мента, клементина, босилек, маточина и други. доTERRA Motivate насърчава чувството на увереност, смелост и вяра. Това е бленд от масла за противодействие на негативните емоции на съмнение, песимизъм и цинизъм. Помага ни да останем мотивирани и развълнувани от живота. Топ 5 успокояващи масла.
маточина. Със свеж, подобен на цитрус аромат, маслото от маточина е полезно за успокояване на напрежението и нервите, насърчава чувството за релаксация. Следващия път, когато искате да освежите мислите си или да успокоите чувството на нервност, посегнете към бутилка маточина. Лавандула. Известна със своите успокояващи и релаксиращи свойства, лавандуловото масло е често използвано за емоционално здраве, защото насърчава успокояващите чувства на релакс, на самосъзнание, като същевременно облегчава чувството на напрежение. Peace. Друг любим бленд от системата за емоционална ароматерапия на доTERRA, Peace е красива комбинация от успокояващи етерични масла като ветивер, лавандула, иланг-иланг, тамян и градински чай. Релаксиращия ефект от бленда Peace идва от създаването на чувство за успокоение и удовлетворение, като същевременно противодейства на тревожните емоции. Баланс. Този заземяващ бленд осигурява релаксация на цялото тяло, като същевременно насърчава усещането за баланс, заземеност, спокойствие, цялостност. доTERRA Balance е подходящ бленд за тези, които искат да намалят стреса, да облегчат тревожните чувства и паникатаки и да създадат спокойна среда. Serenity. Когато става въпрос за успокояващи емоции, нежната сила на комбинацията от масла в Serenity работи, за да ни осигури релаксация и балансирани емоции. Serenity помага за намаляване на нивата на стреса и тревожните чувства, тъй като е комбиниран от етерични масла, които са известни със своите успокояващи ефекти върху ума и тялото. Serenity е бленда на прошката, първо към самите нас. Има няколко начина за ефективно изживяване на потенциала и силата, които маслата могат да предложат от гледна точка емоционален баланс. Когато изберете маслото, което искате да използвате, опитайте някои от следните методи за нанасяне. Масажирайте в основата на тила, нанесете от вътрешната страна на лакътя, използвайте дифузер, нанесете в областта на сърцето, нанесете капка върху дланите и вдишайте, трийте в китките и носете аромата със себе си през целия ден. Намерете това, което работи за вас. Не забравяйте, че етеричните масла действат по различен начин за всеки, тъй като всяко масло има сложен химически състав и ароматите взаимодействат с частта от мозъка ни, която съхранява личните ни спомени и преживявания. Няма двама души, които да усетят едно етерично масло по един и същ начин. Важно е да запомните, че масло, което е успокояващо или повдигащо за някой друг, може да не окаже същия ефект върху вас. Открийте вашите любими масла. Опитайте се да помиришете няколко масла с затворени очи, за да видите кои наистина харесвате. Поемайки аромата на маслото, е по-лесно да откриете какво наистина ви помага. Включете маслата в личната си рутина, за да използвате успокояващите, повдигащите, заземяващите, енергизиращите или успокояващите ефекти на маслата за емоционално здраве. Опитайте да включите любимите си масла в ежедневните си дейности. Етеричните масла могат да се използват по време на йога или медитация, като част от вашата рутинна грижа за връзката между ума, духа и тялото. Но бъдете постоянни. Вместо да използвате етеричните масла от време на време, когато искате да промените настроението си, опитайте да използвате по-малки количества, но по-редовно. Само тогава ще се насладите на ефекта на етеричните масла върху емоционалното ви здраве и цялостното усещане за хармония и баланс.